Дъха си стоплян твоите длани, очите ти излъчват смях, красят на утрото покоя. Обичам те, кажи, нали не те е страх да тръгнеш с мен да бъдеш моя. Да, и аз съм съгласна. Нали и мирише наистина много. Точно тогава, те вече имахме много директори. А стария Георгиев, без Георгиев. Тук има зъби да рубазели. Нямам намерение да живея на главата. Променя ли се? Да го правим както трябва, да става каквото ще. Да сме живи и здрави и по-чести срещи. Той мога да ви кажа. Да. Ами ще видим. Благодаря първо за поканата. Вие сте единствения, може би, випуск, който наистина не уважавате и винаги да направят. Желая ви дълги години и нас на тая земя да няма, пак да се съберете. Що да ни няма, бе? Какво пожелание? И аз съм наистина разгорена от всякъде. Не дейте така. Да, точно да се Съсредоточил, съсредоточен. Точно пускаше едни бисери тогава, много си ги помня. Точно да. Бобито проговаря. За кокошките. Когато валяло дъжд, на кокошките ми са наливали. Сами се пия. Да не да... Браво, браво, браво. Точно да не е било за петлите и капавите петли, кокошките ги кълват. То си е футболка, ама си я казвам. И сериозно. Аз го запомнила. Да, не това понеже сериозно го казва. Батиро сега и фотограф номер 1. Руси в действие. После не са да взели битиви. Обаче ето са шеговата бяха. Те бяха две учителя. Взимахме ги, отидохме, ама никой не знае къде сме ушли после. А те ли са, ви си знаете? Бяхме на една бригада, спомняте през лятото в Ваза, редихме. Никой не искаше да ходи да реди. Пали, защото много горещо и там бригадата, групата, качим се и ги редихме. Наистина беше много горещо. И къде вече да идем, с всичко ги заведахме точно там, вече защото. Сливи от това. Обаче най-интересно да ви кажа сега. Това не е интересно. Защо съм правил, че не е толкова интересно. Това е много интересно. И представете ли си по едно време с кой къде ще ходи, кой ще прави камицо? Аз не знам, аз оставам в колата. Той като добре, аз се кача горе на синувала, дето има палите отгоре. Той е много висок. Не се виждам. Ама ти там ли са тогава? С нас. Едната смел. Не, аз ще питам. Не, едната става смел. Любо ще бори в колата, пък идва навън. Аж другата си да се давала. Чакай, подобно са ви. Аз ще сваля седалката и ще вършим. Защото са по-глупавичко би Чакай се. А пък Ицо горе синувала с много. Сега ще ви обясни малко инженерна наука за седалки. Падащи седалки. И че той е по-добре, защото там на широко пъти в колата. Няма къде да бяга. Аз се изложих да ви кажа, подобно ще ми жада своя седалка. Ясно, какво се случва. Не, той го казва сега само за предянка. И като не си чува за камера, Аз се правя, какво се случи.
случай. И по едно време гледам, ако някой е очаквал такова нещо, и търсил, никой не да намери, и знаеш, какво очакваме там? Матя Рачо. Важно тук. Изчезва ми край. Това беше. Отизо я той човек. Не можа да го разбира. Сам беше. За къде ходил твой брат? И да ви кажа от голямо. Това е истински случай, между другото. Аз пак казвам, благодаря на Божи. Кога е правилно, Сеня? Това са едни от най-хубавите хора между нас, които наши колеги, които са. Ти на словенския ни бал е? Да. Имаме... Това е от диапозитиви. Може Не може да бъде в Тя не е била там.